Здравейте, аз съм Бруталния и в този клип ще разбереме кой е сложно през миналата година, но преди това имам да ви съобща две новини. Едната лоша, другата добра. Лошата е, че комент секцията в YouTube е леко бъгава и май ми показва всичките коментари, така че е възможно някои хора да не са в списъка, понеже не съм им видял коментара. Добрата новина обаче е, че докато обличах героя ми паднаха няколко по-добри теми от тези, които ви показах в предишния клип. Дропна ми Батарис Хилз, от който се взима Sword of Eldelar, но не съм минавал квеста, така че победителя сам ще реши дали иска по-добро оръжие или предпочита да го продаде за голд. И Лорера печели ПВДДДА. Честито на победителя, като гледам не се е преморил докато го измити тоя ник, но ето че му донесе късмет. Мерси за пожеланието, сега ще ти изпратя информацията за акаунта и приятно разбиване на хорски глави, а до останалите не се притеснявайте, защото ще има и други томболи, така че не се знае кой ще е бъдещия ПВДДА.